Човек вървеше през пустинята, не защото беше изгубен, а защото нямаше на къде да бяга. Пясъкът не питаше, слънцето не обясняваше, а тишината вървеше до него, не зад, не отпред, а редом. Той не знаеше дали тишината е спътник или той самият я носи. След дълго вървене човекът спря, без причина. Просто спирането се случи. Тишината проговори първа. Мъдрец е не онзи, който твърди, че знае всичко, а този, който умее да се учи от всеки един човек. Човека не отговори веднага, не защото не знаеше, а защото усети, че ако избърза, думите ще отслабнат. Той отвърна. Трябва ли винаги да учим децата си с книги? Нека първо да ги научим да гледат към звездите, да се възхищават на слънцето и планините. Нека ги запознаем с дърветата, с пеперудите и цветята, да събудим от тях възхита и възторг към цвета на живота. Едва тогава те ще се научат да мислят, а щом започнат да мислят, ще започнат да питат, тогава им дайте книга. Тишината не възрази, но и не се съгласи. Тя просто продължи да върви. След време на хоризонта се появиха двама, учител и ученик. Вървяха заедно, но не еднакво. Ученикът гледаше земята, учителят никъде. Когато се срещнаха, никой не се поздрави. Тук поздравите бяха излишни. Човекът каза: слушайте, наблюдавайте, попивайте от всеки, от всякъде и от всичко, но не се доверявайте на всяко едно учение на сляпо. Учителят се усмихна едва забележимо и отвърна. Работата на учителя е да накара учениците си да прозрат в собствената си вътрешна сила и жизнеспособност. Ученикът, който досега мълчеше, вдигна глава и каза: не е срамно да не знаеш, срамно е да не учиш. Знанията са по-скъпи от парите. Настъпи тишина, тежка, но не празна. Без повече думи учителят и ученикът продължиха по своя път. Не по-добри, не по-лоши, просто продължиха. Човека остана сам. След дълго вървене той седна на един камък. Камъкът беше топъл, сякаш го чакаше отдавна. Тогава чу глас, не отвън и не отвътре. Просто глас. Онзи, който има къща и хляб и скромен дом, в който да отдъхне. Онзи, който не е нито господар, нито някому роб, той трябва да е щастлив, защото има всичко на света. Човека не попита кой говори, само отвърна. Сърцето е дом. То е дом на ангелите, където те се спускат и в който живеят всички лоши наклонности, като гнева, желанията, презрението, завистта, високомерието, самолюбуването и така нататък. Приличат на лаещи кучета. Как тогава ангелите биха могли да влязат в дом, ако там е пълно с такива кучета? Той стана и продължи. Не защото знаеше повече, а защото вече не му беше нужно да побеждава в надговарянето.